Хостел от бамбукикал в Китай, фабрика с ниска температура в гореща Индия, модерна катедрала от бетон в Италия. Вече не е достатъчно сградите да са високи, стъклени и скъпи, за да направят впечатление. Архитектурата е новата география, а жените са откриватели. За трета поредна година петият в света производител на цимент отвори вратите на своя иновативен център iLab в Бергамо, Италия, за да връчи престижната награда Arca Vision Prize жените и архитектурата. Журито, съставено от жени лидери в сферата на бизнеса, политиката, изкуството и, разбира се, архитектурата, отличи Анджела Даубер от Швейцария, но и останалите 21 представителки на нежния пол демонстрираха своя чувствителен и иновативен подход, който интегрира технологии, зелени решения и социална отговорност, и показаха как може да се вдъхне живот на стара сграда или да се издигне нова след опустошително цунами. Живеем в свят, който много прилича на Армагедон. Тук сме в Бергамо и се надявам медиите да слушат, защото имат неотолим апетит да разпространяват епидемия от лоши новини. Ние, жените, които сме се събрали в Бергамо, искаме да съобщим положителна новина и да изпратим послание за надежда, любов, разбирателство, милост, състрадание и сгради. Темата и поводът, женския празник 8 март, ме провокираха да попитам. Преди всичко най-важният въпрос – каква е ролята на жените в архитектурата в наши дни? Мога да говоря за моята страна. Аз живея в Гърция. Родена съм в Африка, но работя в Гърция. Не мисля, че съм усещала някаква дискриминация или разлика между половете. Преди време нещата бяха различни. Ако една жена реши да създаде семейство, може да е успешна в работата си. Мисля, че може да е гъвкава и да се справя и с двете. Няма значение какъв е пола на архитекта. В крайна сметка е важно той да се свърши добре работата. Мисля, че жените имат много потенциал да бъдат добри архитекти. Архитектурата има различни лица, защото и жените са различни. И това може да се превърне в философия на бъдещето.